Ništa. Pa, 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 pa,
Ferdi, kenara. Устои на тази средата! Малък! Устои на тази средата! Средата! Bije!
Нищо, малък, нищо не е станало. Очаквай там Боби Хазуров! Очаквай Боби Хазуров!
Evo, Bobi. Igram. Pizaj, pizaj, pizaj! Ok,
Ovo,
Иди дай топката. Иди дай. Лъчо! Лъчо! Иди да отключи на Паруша! Идва! Паруша! Hey!